Здравейте, тук сме полковникът и птиците. Тук без една, която е варненска чайка и затова още не е стигнала. Имаме друга чайка обаче, това е персонажът на Милена Милчева, Нина Заречна, аз съм чайка. Тя е една от тези странни птици, които обитават тази забравена от Бога и от хората психиатрична клиника, някъде в планината, може би под връх Околчица. До нея е Мерал. Това е Филина Петрова, нали така беше? Да. Така. Филина е ново попълнение на Врачанския театър. Тя е Мерал, една гореща циганка, която обаче е тук заради любовна мъка. Тя е полудяла от липса на любов. Може да си представите, значи, какъв горещ персонаж. А до нея, в добре познатата ви Камелия Лишковска или Лишковска? Лишковска, която е този кръст, който държи тя, е защото тя е монахинята, майка Тереза, която е обмитила всички мъже на Дунав мост 1 и Дунав мост 2. Какво значи обмитила всички мъже? Ще разберете, ако гледате спектакълът след 15 октомври. Отдясно на мен рожбата на българо-кипърската дружба Елия Гапио, която е също ново попълнение на театъра, но отгоре на всичко тя ще направи професионалния си дебют. Сигурно ли си, че си завършила вече? Завърших. Завърши? Да. Имаш диплома? На 1 ноември. Да показваме ли на хора? На 1 ноември, значи не си завършила още. Ние работим по документи тук, няма. Така, Елия ще бъде така орисана на слава и аплодисменти от най-възрастният член на трупата, на премиерата. Кой мисли, че е най-възрастният член от трупата? Роси, кой е най-възрастният член от трупата? Точно така, да, точно така. Христо ще е ръкоположил в актьорско звание и Росица Огнянова, нашия лекар, единственият медицински персонал в тази, която ще се окаже, че всъщност не е точно лекар. Може би е лекар на човешката душа, като Чехов, но не е точно това. Шестата странна птица е Евелина Георгиева, млада актриса на драматично куклен театър Враца, която играе ролята на малката. Ако сте виждали Евелина, тя е една върлина, но тя избра да играе персонаж, който страда от фобията, че е 10 сантиметрова. И затова непрекъснато носи един червен фенер, за да я виждат и да не я стъпчат. Аз съм Борис Панкин и съм режисьора на този спектакъл. Да, 15 октомври, Сълза и смях, 23 октомври, тази прекрасна зала.